Още от зората на човечеството, хората са знаели, че на този свят няма нищо по-ценно от времето. Историците и археолозите са единодушни, че първите средства за измерване на времето били слънчеви часовници. Те са създадени от египтяните в далечната 1500 година преди новата ера. Векове по-късно, швейцарците си печелят славата на всепризнати майстори в изкуството да създава шедьоври, отброяващи времето. Намираме се в една уникална сграда в сърцето на София. Това е къща от швейцарския рай на механичните и сложните часовници. За една от най-сложните, но същевременно най-надежни технологии при изработката на ръчни часовници се смята механизмът турбион. Той е измислен през 1801 година от най-известният френски майстор Абрахам Луи Бреге. Най-сложните часовници, които са правени през вековете по катедрали и църкви, днес имаме възможност да ги видим с размери на кибритена кутия и да ги носим на ръката си. Часовниците отдавна са надминали предназначението си на обикновени предмети, отброяващи часовете, минутите и секундите. Творена история на великите майстори през вековете днес е по-жива от всякога. Те са се превърнали в един своеобразен лукс, който се предава от поколение на поколение. Разказват истории, възраждат традиции. Всъщност, те са инвестиция, и то не само финансово. Човекът, който ще ви представя, е пазителят на времето Димитър Миров. За мен винаги времето е било най-скъпото нещо на света и времето, което е прекарано с най-близките хора, най-хубавите моменти и респективно уредът, който го измерва. Едно късче съвършенство, този несъвършен свят, което с радост всеки би сложил на ръката си. Въпреки напредъкът на технологиите, и днес най-скъпите часовници се създават изцяло ръчно. Някои от тези модели изискват толкова труд и толкова време на разработка, колкото един човешки живот в миналото не е стигал. Мога да ви покажа най-сложните часовници, които съществуват в момента в света. Те наистина са една революция в вековете и във времето. Ето, например, преди 150 години е било достатъчно на столния часовник да бъде само с една стрелка. Но въпреки това той е имал функцията да показва времето във всяка една част на света. Хората, които избират да носят скъпи часовници, са истински ценители на ювелирното изкуство. Естети, родени лидери, динамични хора, ценящи своето време, хора, които знаят какво искат, знаят на къде са тръгнали и знаят къде ще стигнат. Най-влиятелният човек на планетата Барак Обама винаги много внимателно подбира с какъв часовник ще отиде на важните международни срещи. Американският президент най-добре знае, че това не е просто аксесуар, а бижу, издаващо класата и статуса в обществото на човека, който го носи. Луксът, който е придаван от поколение на поколение, всъщност е инвестиция. Много холивудски и родни звезди не слагат никакви други бижута, освен елегантни стилни часовници на лявата си ръка. Поп-принцесата Риана предпочита модели тип гривна от жълто злато. Подобен е и вкуса на русото изкушение Джесика Симпсън. Изкусителният топ модел на Виктория Сикрет Алесандра Амброзио най-често залага на ръчните бижута с скъпоценни камъни. Аз вярвам, че всеки един часовник е създаден за китката, която ще го носи персонално за личността, и той въплъщава абсолютната идентичност на своя собственик. Баскетболната звезда Тони Паркър споделя, че за избора на часовник, както и за всичко останало, се доверява изцяло на вкуса на своята звездна съпруга Ева Лонгория. Леонардо Ди Каприо пък предпочита изчистени, ненатропени модели, които обаче задължително трябва да бъдат достатъчно скъпи, за да отговарят на взискателния му вкус. Всички точки за оригиналност обаче обира знаменитият скиор Алберто Томба. Той има специален подарък, гравиран с признанието «Ти наистина си бомба». Най-големите майстори винаги са се вдъхновявали от обаянието и съвършенството на женската красота. Предполагам, че искате да запазите всички хубави моменти във времето
тайна за самата вас. Бих сложил на ръката ви един модел, до който никой друг няма достъп, освен вие. Можете само вие да надникнете в него, натискайки този бутон. Повечето шедьоври са устроени като самите жени. Сложни, таинствени и динамични. За да бъдат наистина стойностни обаче, те трябва да притежават както външни, така и вътрешни качества. За официална вечеря или прием, който наистина трябва да бъде изключително елегантна, най-важното бижу, не само за мъжете, вече и за дамите, е часовника, който носи. Просто две обици, които да бъдат поне от по един карат, мисля, че е напълно достатъчно. Това нещо ще направи всяка една дама, изключително елегантна, и светлините така красиво ще пречупват цветовете на дъгата в нейната китка, че тя просто няма как да остане незабелязана. Ден и нощ, не само в живота, в буквалния и преносния смисъл, всички имаме бели и черни моменти, използвани си двата цвята. А свършвайки едната част на деня, той започва тотално от начало, другата част на нощта. Съвременните тенденции са ориентирани към все по-голямо цветно разнообразие. Идеята е да се разчупи сивотата на ежедневието, както и да се покаже цветната и весела страна на живота. От момента, който влезнах в този храм на времето, за мен времето спря. Най-ценното, което имаме на този свят, безспорно е времето. Големият парадокс обаче е, че никой не може да го притежава, още по-малко да управлява. Не ни остава нищо друго, освен да му се радваме и да се наслаждаваме на всяка една секунда, тук и сега. Защото точно този миг никога няма да се повтори отново.